Ето го Душко в съвсем непринудена поза, т.е. стои. Сега ще тестваме дали той ще се надърви при моя секси гъс жокерче. Аз съм почти гол. Ето я жертвата. Кули. Ще има ли секс? Секс с животни. Ти гледай животно такова. Нека си глупав. Веднъж да очакваме до тебе да направиш нещо. Ето го почва. Ето го почва го. Първо потъча. О, фаме го. Така, сега ще го върти. Както съм учил. Всекви пози. Извинявай, че те прекъснах. Продължавай. Да, продължавай. Няма нужда проблем. Да, така. Хъпни си още малко течна яга. Баткай си.